са пощадени? Дали Великият потоп е само легенда? Или катастрофа, която променя хода на историята на човечеството? Древните досиета Хикс. Потопът. Питър Ганди е автор на няколко противоречиви книги за произхода на християнството. Днес той проучва отново едно от най-ужасяващите събития, описани в Стария Завет. Историята за Ной и Великия потоп. Историята, с която аз израснах, е тази от Библията. Битие, глава 6, стих 17. И ето, аз ще докарам на земята потоп от вода, за да изтребя под небето всяка твар. А в Корана пише: а Ной плака и откликнахме ние и го спасихме заедно с семейството му от тази скръб. Разкази за унищожителен потоп на Земята откриваме във всички цивилизации. Шумерската, гръцката, индуската, китайската и на американските индианци. Легенди, които са от преди хиляди години. Много преди Корана, епос на Гилгамеш, писан 2000 години преди Христа, споменава бурята, която Адат изпрати потопи земята и като батално клане помете хората. Навсякъде има сведения за Великия потоп. Някои учени изказват противоречивото мнение, че мегапотопът удря източна Европа преди няколко хиляди години. Наричат го дори потопа на Ной. Те вярват, че най-засегнати са земите около Черно море. Ганди заминава за столицата на България, София. Иска да разбере какви са били последиците върху древните цивилизации в региона и какво може да е причинило потопа край Черно море. Над града се извисява планината Витоша. Вулканичен връх, осеян с пещери. Ганди изкачва планината, за да се срещне с професор Явор Шопов от Софийския университет. Казаха ми, че може да хвърлите светлина върху потопа. Да, но за целта трябва да влезем в пещерата. Със своите над 15 километра, това е най-дългият подземен пещерен комплекс в България. И е дълбок. Има 6 нива в лабиринт от тъмни като фрок камери. Много по-тясно е, отколкото очаквах. Когато камерите се наводнят, всичко мигновено е залято с вода. На колене, през клаустрофобично тесните тунели, Шопов води Ганди до разкопките и откритието си. Доктор Шопов? Къде сте? Необходим е цял час да достигнат до мястото. Най-накрая Шопов казва, че са пристигнали. Това ли е пещерата? Да. Невероятно е. Наистина. Пещерата е пълна с впечатляващи сталактити и сталагмити. Какво ни разказва за потопа тази пещера? Всички тези сталагмити и сталактити са образувани в резултат на дъждовна вода, която се е просмуквала през скалата. Подобно на пръстените по стъблата на дърветата, определенето на пластовете в тези скални образования
позволява на геолозите да изчислят количеството дъжд преди хилядолетия. Именно докато проучва тези пластове, професор Шопов се натъква на нещо необикновено. Един от слоевете е много по-дебел от останалите. Образувал се преди 7500 години и валежът е бил 50 пъти повече от този днес. Какво според теб е предизвикало такъв невероятен валеж? Имаме теория по въпроса, но трябва да отидем в лабораторията ми в София, за да ви покажа. В Софийския университет доктор Шопов е приготвил проба от скалата на пещерния под. Ето една от пробите, които взехме от пещерата. По един от тези слоеве си открил, че е имало период със значително нарастване на валежите. Имаш ли представа какво е причинило подобно количество дъжд? Да, падането на огромен астероид на повърхността на Слънцето, например. Шопов смята, че значителното увеличаване на количеството валежи може да е било предизвикано от сблъсък на огромен астероид или комета със Слънцето. Този сблъсък е довел до масивно увеличение на слънчевата радиация. НАСА разполага с изображения от обсерватория за наблюдение на слънчевата активност, които показват, че кометите, които се блъскат в Слънцето, причиняват слънчеви изригвания. Шопов изчислява, че след като комета се удря в Слънцето, температурата на Земята бързо и драстично се повишава. Огромни количества морска вода се изпаряват, в резултат на което падат огромни количества валежи. Именно подобно явление е описано в историческите източници. Наистина е необикновена теория. Да. А колко голям мислиш, че трябва да е астероидът, за да причини подобни събития? Трябва да е с радиус поне 2-3 километра. Наистина трябва да е огромен. Не са много астероидите с подобни размери, така че за щастие подобни събития са изключителна рядкост. Заключенията на Шопов, макар и противоречиви, се появяват и в други теории, които също посочват, че в района на Черно море е имало масивен потоп. Те предполагат, че огромно количество лед се разтопява през последната ледена епоха и в продължение на 5000 години нивото на морето се покачва. Приблизително по това време водите от Средиземно море нахлуват през Босфора с по 40 кубични километра на ден. 200 пъти колкото водите на Ниагарския водопад. Този потоп превръща голямото континентално езеро в Черно море и увеличава значително бреговата линия. За да открие доказателства за тази теория за мегапотоп, Ганди пътува на изток до Черноморското крайбрежие. Отправя се към Българския институт по океанология, за да се срещне с подводния археолог професор Петко Димитров. Професор Димитров, приятно ми е. С какви доказателства разполагате, че Черно море първоначално е било сладководно езеро? Едно от първите доказателства за потопа в Черно море това е старите брегове на Черноморския басейн, които от минус 120 метра основни аргументи. Първо, това е наличието на древна стара брегова линия, която се намира на дълбочини между 90 и 120 метра. Тоест на дъното на Черно море се намира бреговата линия на сладководно езеро. Това е второто важно доказателство. Като анализира проби от ядково сондиране, взети от дълбините на морското дъно, Димитров също открива древните останки от черупчести мекотели и планктон, които живеят само в сладководни басейни. Той е убеден, че потопът е погълнал и унищожил селища от неолита по бреговете на езерото.
През 2011 изследователски кораб за геоложки проучвания «Академик» прави подробни подводни наблюдения. Екипът се ръководи от Константин Щерев. Един ден сканирахме морското дъно и открихме нещо като гърбица и решихме да спуснем сонда, за да вземем проби. Когато издърпват сондата, учените започват подробен анализ на извлечените проби. Бързо разбират, че са попаднали на нещо значимо. В тази позиция тук открихме парче дърво. И това е категорично доказателство. Няма начин то да е било изхвърлено от кораб. Няма начин да има подобен материал на дъното, освен ако тук не е имало селище на тази дълбочина. Това доказва, че на дъното на Черно море е имало селище, живели са хора. Така смятам. Все още очакваме въглеродния анализ за датиране. И ако се окаже, че дървото е на около 7600 години, случаят е приключен. Но за сега този случай остава отворен. Геолози от Американския институт по океанография, Удс Хол, също вземат проби. Потвърждават, че в района на Черно море е имало масивен потоп, но изчисляват, че нивото се е вдигнало с 10 метра, в сравнение с цифрите на българите от 60 метра, което води до наводнение, но само на малка част от региона. Резултатите поставят под съмнение и определенето на възрастта на българския камък от дъното на пещерата. Американците изчисляват, че потопът е залял района преди 9500 години. 2500 години преди проливните дъждове и потопа, за които говори Шопов. Но много български учени са непреклонни. Те вярват, че Великият потоп е заличил първата европейска цивилизация. Залял е днешното крайбрежие на Черно море преди 7000 години. Това е радикално предизвикателство към традиционните исторически схващания, че минойците са основали първото развито европейско общество 2000 години по-късно на остров Крит. Ганди иска да открие следи от тази ранна цивилизация. Свързва се с водещ учен, експерт по неолита, доктор Тодор Димов от музея в Добрич. Ганди и Димов се отправят към ивица на североизточното крайбрежие на българското Черноморие. В Дуранкулак лежат останките на селище, което датира от преди повече от 6000 години. Тук е живяла уседнала развита общност. Наричат мястото Българската Троя, но то предшества древногръцкия град с повече от 2000 години. До сега тук са разкрити 17 жилища. Ние сега не можем да кажем защо. Може да е за по-лесно отопление през зимата, може да е защото е намалял броя на хората, които живеят в нея. Сградите са големи. Димов вярва, че голямото сладководно езеро е създало благоприятни условия за развитие на селското стопанство. Основата на изградената представа за райската градина. За мястото, където човек може да преживее малко по-леко, отколкото в пустинята на Египет. Защото имаме вода, имаме растителност, имаме животински свят. Тук са живели тогава и лъвове. Когато потопът залива района, плодородните земи са отдавени от солените води и оцелелите хора са принудени да се изселят.
Ганди иска да научи повече за тези неолитни заселници по брега на езерото, а информацията се съхранява по самото Черноморско крайбрежие. През 1972 археолозите попадат на 300 гроба точно до пристанищния град Варна. Те датират от преди повече от 6000 години. Много останки са пренесени в Българския институт по антропология. Ганди пристига в София за среща с професор Йордан Йорданов. Имате ли представа как са изглеждали онези хора? За да видим как са изглеждали тези хора, които са живяли почти преди 7000 години, единственият начин е пластичната антропологична реконструкция. Това е най-запазеният череп от Варненския некропол. Като изследва черепа и скелета, Йорданов достига до заключение, че мъжът е бил добре хранен и физически силен. И какво се е случило с тях? Аз не знам и едва ли някой би могъл да даде отговор. Къде са и защо са изчезнали тези хора, тяхната висока цивилизация, техните технически умения и тяхната култура. Това е един въпрос без отговор. Много от гробовете край Варна съдържат безброй изящни предмети, изработени от злато, мед, глина, кремък и мидени черупки. Съкровищата от некропола се съхраняват в археологическия музей на Варна. Екскурзовод на Ганди в тази впечатляваща обиколка е Христо Смоленов. Ще ви покажа най-старото златно съкровище в света. Невероятно. Това е известното злато от Варненския некропол. Огромна привилегия е да го видя. Знаете ли от кога датира? Да, радиовъглеродният анализ определя възраст от средата на 5-то хилядолетие преди Христа, т.е. от преди 6500 години. Невероятно. Това връща историята на европейската цивилизация доста назад. Точно така. Това златно съкровище принадлежи на първата европейска цивилизация. Погледнете това. Толкова изящна изработка. Технологията, дизайна. Забележителни за онази епоха. Представя също най-старата наука. Наука? Виждам златни предмети, няма математически уравнения. Ако измерите златните предмети, откривате измеренията на много интересна геометрия. Дължините на тези две златни фигурки са в съотношение точно 5:3. Дизайнът не е само за украса. Смоленов смята, че артефактите са създадени с помощта на сложна геометрия. Височините на двете фигурки на бикове са съотношение 22:14. Това е пи делено на 2. Смоленов е убеден, че съотношението и размерите на бижутата са най-убедителното доказателство, че хората, живели край Черно море преди потопа, са най-ранната европейска цивилизация. Знаем ли какво се е случило с тези хора? Къде са отишли? Макар районът да е бил тежко засегнат от потопа, тази цивилизация е оцеляла от части и, очевидно, след като са се възстановили, са мигрирали в търсене на по-благоприятни условия и са отнесли със себе си всички свои познания. По този начин са се появили много други цивилизации по-късно. Така това бедствие се превръща в основна част от историята на човечеството. Да. Смоленов вярва, че тези древни хора са се пръснали след потопа, но познанието им се е появило отново в разцвета на египетската, шумерската
и древногръцката цивилизация 1000-2000 години по-късно. Трудно е за вярване, когато днес погледнете Черно море, че някога то е било сладководно езеро. Но да, доказателствата категорично посочват, че тук е имало потоп. Морето е придошло, заляло е езерото, прогонило е хората, живели по брега далеч, разпръсквайки ги по целия средиземноморски свят. И вероятно по този начин посявайки семената на европейската цивилизация. Съществуват спорове дали потопът залял района преди 9000 години е бил толкова унищожителен, както някои предполагат. Но ако историите в Библията, Корана и Гилгамеш разказват за реални събития, потопът е бил опустошителен и е унищожил цели общности, но и е създал нови цивилизации.